Тъй като не можахме да намерим подходяща мултимедия за това Рено, ще ползвам такава от Dacia 2018 година, обаче ще трябва да се изреже тук рамката, за да може да влезе. След като отрязах рамката, я връщам пак обратно на мястото ѝ. Сега да пробваме мултимедията как влиза. Така. И с рамката. Ето. Това е. GPS антената. Монтираме тук отвънка. Смятам да монтирам двата USB кабела тук. Има дупка долу. Сега ще ви покажа как да свържете главния захранващ кабел. Така. Този идва тук. И
Тук пиновете са разменени. Сега както влиза така, ако го оставя така в момента, ще бъде постоянно включена мултимедията. Просто този кабел тук, червения, трябва да се отрежи и да се свържи тук за този жълтия отдолу, който е ACC. Всъщност ACC-то трябва да се свържи тук, за този жълтия кабел. Сега ще свържа мултимедията. Камбуса. Антената. Двете USB-та. GPS антената. И да монтираме добре. И остана да сложим рамката. Това е. Да настроим радиото. Бутоните на волана работят. Така. Те работят също. Какво друго имаме? Така. Камбуса не е нужно да се настройва, той си идва настроен. Ето, той си работи. Като се отвори вратата, се спира. Това е.